Здравейте, аз съм Майя Бежанска и искам да поздравя цяла Стара Загора с този прекрасен празник. Много неща ме свързват с този град. Едното е Стефан Вълдобрев, Старозагорската гара, белите маратонки от Стара Загора, Станимир Гъмов и футболният отбор Берой. Била съм на този стадион, гледала съм мач на отбора и съм крещяла: няма мое, няма твое, всичко е Берое. Желая много успех и много късмет на целия отбор.